30 коленни хирурзи от цялата страна се запознаха с опита на екипа на Военно-медицинска академия в ендопротезирането на колянна става. Но целта на курса е да видим тънкостите в операцията. Защото операцията като цяло е ясна на колегите в страната, но както във всяка оперативна техника има някои моменти, които се натрупват от опита. Артрозата на коляното е най-честата причина за ендопротезиране. Увеличават се броя на младите активните хора, които се подлагат на операция за подмяна на става. Но се увеличава толкова, доколкото вече технологиите и нашия опит ни позволява да извършваме тези операции в много по-специфични, много по-трудни случаи. Нашите индикации също се разшириха като хирурзи. Иначе болни за операции наистина има и през годините може би така се поддържа една константа за нуждащи се пациенти. Над 1000 операции годишно за подмяна на стави се извършват само във Военно-медицинска академия. Има и листа на чакащи пациенти. Около 2 месеца изчакват болните за планова операция по ендопротезиране.